1774 на 21 януари по стар стил, юли, извинявам се, стар стил 10 юли, подписват мирен договор. Кюлчук-Кайнарджанския мирен договор. Че по време на военните действия е имало много жертви. Местното население започва да се изселва. И тук има плоча, която е в памет на хората, които са изселени. Някои от тях са починали извън България. Бежанците предимно са отивали в днешна Молдова и в днешна Украйна. Едно от селищата е Олшанка, но има няколко населени места, които наши представители са посещавали. Хората с български корени подариха тази паметна плоча. 1973 година, когато решават да празнуват и да отбележат 200 години от подписването на този мирен договор, общината взема решение около 30 декара да се превърне в парк, където е тази чешма. Тази чешма не е имала точно връзка с мирния договор, но напомня същата ситуация за чешмата, която е между двете селища, и решават тук да се нарича парк Историческа чешма. В същата година вдигат скалата, на която е подписан мирния договор, и я поставят там в края на тази голяма чешма. И там сме сложили паметна плоча, която точно отразява подписването на мирния договор. А самата чешма, понеже тук е имало големи карстови извори, нали, подобно може би на клептузата в Велинград ще е било, с обилна вода, с дарения и с доброволен труд са построили тази чешма, която е с фронт 65 метра и като цяло общата дължина е близо 70 метра, 42 корида и имало 7 чучура. Част от тях, понеже нали, и самата чешма е вече на 130 години, са повредени, само 4-5 от тях работят, но в 1963 година правят каптажи. 3 каптажа захранват водопровода на цялото селище и въпреки всичко в чешмата пак има достатъчно обилна вода и можем да се наслаждаваме на това. Тогава, когато са били взривовете за тези каптажи, правят ремонт на чешмата, тогава правят и този плочник, за да не газят хората в пролетта, да не говорим, че едно време и животните са водили тук да ги поят. Сега в момента облагородено е и е запазено същото време. Точно така направихме, благоустроено е, озеленяваме. Имаме екип от 5 човека, който се занимава с стопанисването на целия парк. В 2014 година по проект открихме този туристически център. Там има хубава експозиция, посветена на мирния договор. А в долната част има голяма зала конферентна за около 40-50 човека, където може да се правят различни мероприятия по желание на хората, които биха искали да посетят. И парка наистина е много просторен. Първоначалният си вид, както беше в 2013-2014, когато правихме този проект, допълнихме някои неща. Ако желаеш, може да слезем малко надолу. Парка в другата част има стара църква. Тя пък е построена 1861 година. Браво! И също е паметник на културата. Браво, че запазвам. Когато стават 50 години от построяването на тази чешма, един професор предлага да се сложи паметна плоча на чешмата с част от изписаните текстове на мирния договор. Браво!
За тази плоча, нали? Да. Трябва да я заснемем и нея. За хората. Ето. Тогава, когато са положили началото на този парк, а пък дори проекта на туристическия център беше запазен почти в същия вид на сградата, само променихме изчисления. Даже не са ли 4, мисля, че наляво има още един. Те захранват, да. Това са сините вратички зад чешмата. Да. Те захранват водопроводната система на цялата кайна. Пътеките. Другата ни екопътека е на Краново, близо до румънската граница, се нарича Крановски скален лабиринт. Там има също едно природно образование, което се нарича Вратата. Всички те са с заповеди на министъра на околната среда и водите, признати. И ние сме направили инфраструктура, за да е достъпна до тези обекти. Горе-долу екопътеките отнемат час и половина. Много приятно, не са много тежки и сложни. Леко семейство с малки деца може да отиде до обектите спокойно. И също най-малката ни екопътека е тук. Много е това, красиво и спокойно. Да, и може да го видим от терасата дори. Прекрасно е, че се поддържа така. Ево, това е кмета. Кмета ни е 6-ти мандат кмет на общината вече. Справя се човека, гласуват си. За него браво. С негова инициатива, с екипа. Ето къде да се придържа и да се дообогатява. Прекрасно. Благодаря ви много за целия разказ.